исторически много често сме прекарали време преди твоя изложба заедно. Да. И аз знам как си човек, който от себе си кърти, за да направи една изложба. Да. Това са части от тебе, това са части от духовния ти път, от телесните ти тързания, от всичко. От кога всъщност тръгна да се ражда кодовете на времето? Тези образи темнат в теб. Да ти кажа честно, доста дълго време, защото това е нещо, което имам чувството, че винаги първо е било в мене. Но си е търсило начин и път да излезне през творчеството. Много дълго време хората ме свързват само с... аз съм творец, крайна сметка, но тази по-мистична част от мен не е била достояние за всички останали, не е била част от творчеството ми и най-сетне дойде момента, в който аз реших, че имам нужда да я покажа. Първо имам нуждата, имам потребността и желанието това нещо да се случи, да го споделя. А спомняш ли си кой беше първи образ? Защото аз се спомням, че за канатица ми говориш от няколко години. Да. Между другото, канатицата, която е център на тази изложба, това са 3 работи, които са първите работи, които се появиха. Те бяха част от един мой проект, с който кандидатствах към Национален фонд култура и съм много щастлива, че го спечелих и тогава идеята ми не беше изкристализирала, не знам какво исках точно да направя. Знаех, че това е нещо, което за бъдеще ще го визуализирам и ще го довърша. Беше самото начало и в интерес на истината наистина се появи преди 2 години. Кои са символите, отпечатъците, кодовете, които... Защото това е закривническа изложба, това са закривниците исторически на нашите домове, на нашия род, на нашото ДНК, ако щеш като... Това беше, между другото, едната страна беше връзката с корена. Търсенето на връзката с корена. Но много интересно, че това нещо ме насочи именно към тези символи на защита. Не просто корена като корен, а канатицата е нещо много специфично. Тя наистина се използва за много силна защита на дома. Това е основна линия, че използвам символи, тотеми и знаци, които са всъщност много силни защитни знаци и има такава функция във вековете. Идеята ми беше наистина да създам произведения на изкуството, които носят смисъл, които носят послания, които се връщат отново в домовете по един нов начин и хората ги преоткриват. Освен това не исках да бъдат толкова директни, не исках да бъдат толкова открити, исках да носят това послание и да носят тази тайна и човек да се поинтересува какво е това, да се зачете какво е това, да види откъде идва. Защото всеки от нас е минал в миналите си животи, ако хората вярват в това, а дори да не вярват, ние сме минали през много еволюционни процеси, през различни вярвания, през различни традиции и аз си позволих да направя неща, които са близки до мене, през които аз съм минала. И които в крайна сметка са... Всеки може да се разпознае в различни неща. Понеже тази действеност, за която ти говориш, освен послание, тя има и закрилническа защитна функция, а закрила е точно корена крило. Ето тези крила бяха пък първото, което ме грабна. А това е последната твоя работа, която беше буквално страдана на връх Великден, знам историята. Да. Аз минах през всички останали символики, докато стигна до християнската символика. И тъй като християнската символика основно се разпознава чрез иконите, иконописта и всички тези неща, които във вековете те се предават и така, но това не е моето усещане. И аз си търсих нещо, което на мен да ми задвижи, да ме свърже с християнската символика, така да се каже. И си чаках дори, много умишлено си чаках Великден и си знаех и си казах, аз знам, че това е в последния момент, но или ще стане, или няма да стане. И аз ще чакам Великден, защото знам, че ще ми се даде това нещо. Между другото, наистина за много кратко време трябваше да довърша тази работа. Беше ми много трудно и много тежко, защото тя е доста сложна за изпълнение, но пък ме окрилиха наистина и просто си казах, не, тези ангели аз ще ги направя. Птици, ангели, те са като един като един завъртян кръг. За мен символизира и триединството, и триединното начало, и е като щити. В същото време, между другото, напомня на Серафим. А също така сферите, между другото, ми бяха много важен акцент
акцент в работите, защото те са като духа, като съзнанието, като това, което ни се дава без да има лице. И ми беше идеята всъщност тези огледални полукуполи, полусфери, да може човек, като се доближи до работата, да види себе си, да види собственото си отражение и да се припознае в това, което Ти си на темосфери още от луни състояние. Да. Там изля в себе си в сфери. Кръга е моята форма. Кръга е твоята форма. Между другото, там също последните ти бяха наричането за твоето бъдеще. Всъщност, книга, в който видях, се сетих за тези ръце, за ръката, която съм си донесла от Индонезия и ги потърсих и си казах, не, това просто ще направя един лотос от благославящи ръце в центъра. Буда е присъствие. Това е множественост на съзнанието и Буда може да бъде пред. Всъщност, абсолютно такъв център имат траките, нали, с този полукупол вид, полукупол и с точно такъв тип разпределение, което е някаква много интересна смесица между това, което аз нося като корен дълбоко в себе си и това, в което вярвам, нали, будизма, и е много интересна компилация. Затова казвам, че духът няма граници и няма значение в каква вяра сме, стига да сме в истината. Така че това е доказателство, че всичко е миксирано, аз преливам от едно в друго, интересуват ме всякакви неща. Лотоса е много силен символ, предполагам, че и ти го знаеш, това е символ на живота, въобще на осъзнатостта, на пробуждането на човешкия дух. На красотата през страданието също. Да, през страданието и през тинята, от която излиза всъщност най-красивото свет. Така че медва лотос един до друг, един е по-стилизиран, другия е по-буквален. И отиваме на другата страна, където може би тук е най-далеч. Да, това е далеч, но няма значение, аз ще разкажа. Да. Това са 72 от имената на Бог. Това е един много такъв силен и мистичен текст, кабалистичен, който знам, че наистина евреите, които се занимават с кабала, просто това е нещо много свещено за тях. Тези 72 имена на Бога, които ги свързват с Божественото и те го използват като много силна защита. И тук имаме нещо, което преди ти да разкажеш конкретиката на тази символика, пък ме свързва с една друга твоя изразност, може би от първите години, от когато се познаваме с теб, възлите, беше и много основен този твой символ, който се появява в творчеството си. Някъде устойчиво, той е там. Да, ти го забеляза, между другото, защото наистина ме познаваш в годините и беше единственият човек, който забеляза, че има връзка във всичките ми работи, колкото и да е различна тази изложба, всъщност ти направи връзката с миналото. Отпечатва всичките ти пъти ти до тук, и като форми, и като кодове, и като съдържание, като изминат пъти, като духовност. Ако щеше като озиране в себе си, защото ти от човека, който правеше, как да кажа, буквално изобразяване на това, което се случва, започва вече да влязеш в неизобразимото, в вътрешността на духовното, за да правиш тези образи. Да отиваме към тази плетеница. Тази работа е много интересна, защото първо я избрах наистина заради възела и той ми действа подсъзнателно. Но тук възела преди, ако си спомняш, предишните ми възли бяха разсечени възли. Те бяха като гордия възел, който е разсечен, за да бъде, той не може да бъде разплетен, трябва да се отсече. Тук обаче е друга символиката. Това е един безкрайен възел и точно така се казва, или космическа постановка, както го наричат в някои традиции. Това е и славянска символика, т.е. по нашите земи също е открита. И също така обаче и в други култури, в келтската, много има в келтската култура и този възел на безкрая символизира отново живота, че няма начало, няма край, всичко е свързано. Цялата всеобща свързаност. Да, и е наистина много космическо значение има, така че то е една вечност. Всъщност това е един безкрай. Това е вечността и това е вече не възел, а плетеница, взаимосвързаност и безкрайност. Може би най-красивата изразност на възела, но според мен това е по-високата му вибрация, точно красивата форма. Това е змията, която си прехапва опашката. Тя е също символ на безкрайността на живота, на цикличността на живота и смъртта. Но тук в случая аз използвах две змии, защото вкарах и елемента с кундалини. С мъжката и женската енергия, с син и ян и с този вечен съюз между светлата и тъмната страна, между топлото и студеното, между мъжкото и женското. И когато те си прехапват взаимно опашките, това е абсолютно неразривен съюз.
Точно така, взаимодостатъчно, но е взаимозависимо. Точно така, е взаимозависимо. В България ние много често казваме, змията си захапва опашката. Да. Но само да кажа, и край начало. И край начало. И другото нещо, че змията, това е символ, който се използва в абсолютно всички закрилницата на дома. Традиции. Няма традиция, която да не използва. И всъщност, в крайна сметка, ние сме били изкусени от змията и тя присъства в нас като някакси, как да кажа, тя невидимо присъства в живота на всеки. Но змията е защитник. Тя е много силен защитник на дома. Там всъщност това е свещено същество. Добре, какво послание би оставила на всички хора, които ще могат тук в дом, в това прекрасно пространство до 8 мая изложбата? До 8, точно така, до 8. Какво послание би оставила към хората, които, идвайки тук, да бъдат обгърнати от тази закрила, от различните кодове на времето? Аз се надявам всеки един наистина да се отвори за това, да намери своята символика първо, да види кое го дърпа и да не остава затворен към другите неща, които пък са непознати за него. И моето послание е да можем да отворим сетивата си за нещо, което идва от миналото, но има място в нашето бъдеще и може да стои едно прекрасно бижу, като един прекрасен символ, като нещо, което ни свърза с миналото и бъдещето. И то да е част от изкуството, от нещата, които красят дома ни, които ни свързват със сърцето ни по-дълбоко, така, с корена. Само искам да кажа, че много ми се иска да развия това нещо, като казвам корена. Аз се свързвам много с източните традиции, но усещам, че много искам да се заровя в българската традиция. Да изследвам какво се е случвало тук, наистина да се върна назад в историята на траките, на ранното християнство, на богомилството, да изследвам тези символики. Да. Защото ние наистина не ги познаваме и Иве, на най-голямото ми удоволствие, че аз се забавлявам като едно дете, което открива някакви златни съкровища с тази изложба, защото се оставям абсолютно на интуицията си да ме води, да си усета това, което визуално ме свързва с символиката и след това започвам да рова, да чета, да виждам какво носи тя и разбирам, че всъщност аз съм свързана с това, което ме е тръпнало, което ме е извикало. Не е било случайно. Като един твой, как да кажа, пътеписец. Така е. Библиограф. По-скоро, тъй като сме заедно по този път, нали, чисто приятелски и знам през какви духовни търсения минаваш. Благодаря ти първо, че оставяш знаците по този път и на нас, че те се превръщат в твои изложби, че всяка една твоя нова изложба обобщава всичко предишно в твоите търсения и кодове. А специално за богомилството съм много изкушена и за орфизма. Нали, за орфизма. Да, и за траките, така че продължавай и смятам, че ние ще бъдем закрилени дори от твоите произведения на изкуството, защото те са минали през светлината и мрака, за да оставят любов. Много ти благодаря. Благодаря ти.